Ще ви разкажем една кратка история. Имало едно време в една странна държава, близо до морето, едно малко момченце, което мечтаяло. То не искало да бъде космонавт или велик спортист, имало простички мечти. Един ден да сътвори своя дом. И ето времето летяло, момченцето пораснало и дошъл момента да последва мечтите си, защото то се. Тя все още била в сърцето му и той вярвал в нея. Последвало време на подготовка, работа, изпити, идеи, труд, много труд, но всичко това било не напразно и момченцето дошло в големия шумен град и се срещнало с архитектурата. И сърцето му се изпълнило с надежда. Отново труд, безсънни нощи, нови приятели и весели моменти. И труд, много труд, но уви времето не спряло, а с всяка изминала година надеждата се стопявало. Университетът се превърнал в огромно разочарование. Сърцето му се изпълнило с тъга, но то не губило кураж, имало своите приятели. Срещата с безразличието на преподаватели и липсата на отговорност посяли семената на първите съмнения в момчето. За мястото, в което е попаднало и обществото, в което живеело. За бъдещето, за мечтите му. Отрицателните настроения сякаш задушавали, но то продължавало да се бори със себе си и за своите мечти. Историята продължила в същата тъжна тоналност, защото вместо истински знания, университетът му показал какво значи алчност и пълно безразличие. Все неща, които виждал и срещал в живота извън него, но не очаквал да срещне в него. Все неща, които го правили тъжен и убивали надеждите и мечтите му малко по малко. Срещал хора, които правили гръмки изказвания за архитектурата, морала, образованието, на думите им били далеч-далеч от действията. Преподавали му морала, самите те не помнили тази дума. Информация и конкуренция били мръсни думи за тях, но както се казва, всяко зло за добро. Всичко това накарало нашия герой да помисли да се откаже от своите мечти, да поиска да избяга, да загърби всичко, но това не било решение на проблемите, а само отказ от това да се справи с тях. Тогава един негов приятел му казал, всеки трябва да помогне и както може или просто да свърши своята работа. И така момчето не изгубил надежда. То било срещнало страхотни млади хора, приятели, които вярвали в това, в което и той, и срещнал и различни преподаватели, хора, за които все още образованието било за студентите, а архитектурата за хората, а не за архитектите. В големия свит в шумен град живеело едно малко момиченце. По детски, с цялото сърце, то мечтало да създава, да бъде полезно, макар и с малко. И ето, пораснало. Дошло време и момиченцето избрало да учи архитектура и да превърне мечтата си в реалност, поемайки по своя път. За беда или радост, то не знаело какво го очаква. След дълго усилие на подготовка, много положен труд и енергия и известно количество изпити, момиченцето влязло в университета. И представете си каква била изненадата. Първото нещо, което се научил там, било основен принцип. Нямам нищо против да има собствено мнение и виждане, стига то да се попада с моето. Занизали се дните, а след тях и години. На пръв поглед нещата вървели добре, но така изглеждало само отстрани. Вместо да развива идеите си, момичетото ги убивало малко по малко, вместо да се чувствало удовлетворено, то се лупало посоки, обезверено, сякаш някой бил подкопал земята под краката му. Момичетото вярвало в упорития труд, работало и се насъдявало, че усилията му ще бъдат забелязани. Уби, получило добър урок. Малцина оценявали положения труд и старания. Те все още не били означени. Други неща има смисъл и на тях се давало приоритет. И въпреки това надежда имало. И тя била в младите хора, неговите приятели. Тези, които го насърчавали да се бори за идеите. За да бъдем напълно справедливи, в тази история място имат не само приятелите, но и всички, които помогнали момиченцето да продължава упорито напред. Благодарение на тях, малкото момиченце нагубило кураж. Вярвало, че един ден нещата ще се променят към по-добро. За съжаление, както във всяка приказка, и така тук има отрицателни герои. Те са опитали да се възползват от мъжността на малкото момиченце. Е, както се казва, всеки опит полезен, дори и лошо. Тъй като съдбата имала план, един ден момиченцето и момченцето се срещнали. Случило се преди година на София архитект Чарлик. Там се родила и идеята. Идеята, че нещо трябва да се промени, че усилията на толкова млади хора трябвало да се осмислят.
а и че трябвало да престанат да се оплакват и да започнат да работят заедно. Но момчето и момичето не били сами, приятелите им били заедно с тях и започнали работа. Работили за да създадат смисъл както за себе си, така и за другите. Така се появила и Организацията за всички студенти по архитектура в България. Асоциация на студентите по архитектура в България. Вложили много енергия в своята идея и вярвали, че това е пътят да променят нещо. Асоциацията на студентите по архитектура в България е организация създадена от студенти, управлявана от студенти и в помощ на студентите. Една напълно независима организация, създадена да защитава студентските интереси. Те вярвали искрено и се надяват, че тя ще остане такава и след като те се махнат от там. Вярвали, че това, което трябва момичетите им, вече имало протокола. И следвате, че тук задължително следва хепи-енд. Вратата отворят някъде в бъдещето или поне така не се иска да вярваме. Не си мислете, че ни е лесно. Напротив, няма нищо лесно, когато се бориш за идеите си, но не се оплакваме. Нещата могат да се променят, само ако има кой да ги промени. И така, съдбата отново се намеси и ни изправи пред първото ни голямо предизвикателство. Детският конкурс изложи с позитив негатив, един конкурс организиран от нас за всички наши колеги. Защо? Идеята е проста. Защото вярваме, че студентите трябва да имат своето поле за изява. Знае къде? Началото е 2 декември, индустриална гвена Рубис. Наречете ни наивни, но ние вярваме, че не е важно къде учиш. Вярваме, че истинската конкуренция между студентите трябва да се случва с конкурси, до които имат достъп всички. И най-вече, че в България има млади хора, които заслужават да получат шанс. Образованието по архитектура има нужда от промяна. Ваш ред.